ролето звучиха артистите. Силвия Русинова, Стефани Рачева, Здравко Методия, Николай Николов. Преводач Михайла Минева. Тон режисьор Галина Наумова. Режисьор на дублажа Чавдар Монов. Финалът е в петък, наживо, от 22:30 в шоуто на Слави. Оценявате вие. Всичко зависи от вас. Тя попада в свят, подчинен на един мъж. Then how will you greet him? With the utmost respect. I am angry. Stop! You shall not teach all my children. Свят, в който кралят е Бог. Take away pain of husband's death. Свят на смирение и любов. Пред прага на война. The military action is unavoidable. The Burma is British. Една жена се бори за справедливост. Superiority, second truth. The ways of England are the ways of the world. И крал се бори за живота си. I am king, and I stay home. Джоди Фостер. Чоу Ян Пак, Анна и Кралев, неделя, 20 часа. Тази вечер в BTV новините ще видите. В Пловдив е извършен престъпен експеримент върху зъби на малки деца. Това твърди националният консултант по детска стоматология. Мътността на водата за питейни нужди във Варна и региона надвишава допустимата норма. Промените в кабинета ще бъдат обявени в понеделник. Според Пламен Панайотов и Емил Кослуков, консултациите още продължават. Парламентът прие на трето четене поправките в Конституцията, една от които регламентира продажбата на земя на чужденци. Ето тук, тези палатки трябва да живеем. Не знам кога правителството ще ни премести. Нямаме достатъчно храна. Получаваме само когато дойде пратка. За да спечелиш, за да станеш известен. Уважаеми зрители,